Какъв хубав. Колко е хубаво. Много хубав въздух. Ще изляза отвън. Все пак тук. Нови съседи. Сигурно са нови в квартала. Ще отида да видя, може да има момиче на моята възраст. Може да станем приятелки. И да. Ох, няма да влизам в чуждите домове. И да. И сега как да вляза тук, не зная. Понеже това са съседите, не знам какво да правя сега, как да вляза в тях, за да им кажа нещо. Освен да почукам. Малко е странно да чукам по чуждите. Ето. От тук. Ще почукам от тук. Стига момичето да си е в къщата. Все пак. И да отиваме. Здравей! Как се... Заповядай, ние сме нови съседи. Благодаря. Настани се като у дома си. Ела седни. Аз ще приготвя нещо за ядене. Благодаря. Нямаше нужда.